Здравейте! В това видео ще ви покажа как се издават новите рецепти от типа Бланка 5, 5А, 5Б и 5В в програма Hippocrat Cloud. За целта съм си подготвил един амбулаторен лист, който е отворен към NZIS и се позиционираме на Бланка 5, т.е. едномесечна рецепта. Преди да изпишем лекарства на пациента, можем да направим справка какви лекарства са му били изписвани в рамките на една година назад. Новото тук е, че има бърза възможност да се създадат едновременно две рецепти с различен тип заплащане на лекарствата. Едната рецепта ще съдържа изцяло платено лекарство, а другата частично платено. Това става, като се маркират съответните лекарства и се даде на запис. Освен справката, можем да намерим информация за дадено лекарство през бутон Търсене на лекарство. Има начин за проверка на електронната рецептурна книжка през съответния бутон, както и да се направи проверка за медикаменти. Може да се види справка по статус на протокол от тук. Продължаваме с попълване на лекарството на позиция 1. След това предписанията. Основното предимство на новите рецепти е, че дават възможност да се вписват повече от 3 лекарства на една бланка. Следва попълване на второ лекарство. И предписанията му. Вкарваме лекарство и на трета позиция. Ще попълним и едно лекарство на позиция 4. Отново попълнихме предписанията. Има възможност да изтрием въведените лекарства наведнъж през бутон Изчистване. Даваме запис и изпращаме към NZIS. Аналогично става и попълването на бланка 5А. Попълваме си първо отрязък А, слагаме някакво лекарство на първа позиция, попълваме предписанията, сложим лекарства и на следващите 3 позиции, като им попълваме предписанията също. После натискаме на отрязък Б. Програмата ни дава опция за копиране на отрязък А през бутона. По същия начин минаваме към отрязък С и копираме данните. Даваме на запис
и изпращаме към NZIS. Преминаваме към бланка 5B. Като предварително съм си създал рецептурна книжка за ветерани и такава за военно-инвалиди, военнопострадали за пациента. Тук също имаме функционалността за предписани лекарства и търсене на НЗОК лекарство през съответните бутони. Избираме подходящата диагноза, попълваме си лекарство на първа позиция и предписанията. През бутон Добавяне на лекарство можем да попълним до 2 допълнителни лекарства в бланката. Даваме на запис . Аналогично става издаването на бланка 5V. Даваме на запис и се връщаме да затворим амбулаторния лист. Екип Хипократ ви пожелава успешна работа!